страшно. Но те са мишки на практика. Къде са? Бръкнити. Лешник имаме. Зад гърба ти. Да. Много близко зад гърба ти. Я издавай същия звук. Снимай така. Хвърли първо една да я заребиш. Дай друг. Бързо, бързо. Снимай както е да. Дръж. Ще пишем видеоклипа, докъде я докара кметството на Шефилд. Дойдохме от София да им изхранваме катериците. Това е добро. Ги се чеши. Павле, внимавай да не се ухапаш, защото знам ли вика. Не, тя тази е свикнала да вземе. Ето още две съм си сложила. Къде е стига това? Тази според мен си свикнала да я снимат. Искам да ти кажа, че в Лондон всичките гъски патки по парковете са абсолютни звезди. Позират. Ето тук още да. Ама си го вземе вкъщи. Може да погаля без махаб? Сигурно. Сигурно ще избяга. А може да не избяга. Опитай. Направи серия снимки отблизо. Това и в зоологическата градина не мога да се случи. Какво гледаш, бе? О, тебе сте изкъсани ушетата, да не си се била с някой. Ще готино. Много симпатично мисля. Вземе да преяде. Я дай така папчи на ръката, ама не го хвърля, го поднеси на ръката си. Да ти яде от ръката. Няма. Взима го. Ще го вземе, ама да го вземе от ръката му. Ама той дядо сега след това правеше. Той ги подава и тя не мога да яде, според мен. Той ще да дебело там. О, готино. Това е истина. Може си заснеми така, като виж, страхотно. Тя бадеми не яде ли? Бадеми си ядеш. Не мога, бадемите са ми напълно далеч. Тя си ги нося от един месец в шантата. Майка, нали ми е казала? Са някакви ядки. Имаш катерица в... Да, само на катерица да взеш и това катерица. Някой път, като ми пригладне Фрейса. Папай, папай. Папай, папай.
разлъжи се, но нещо се замисля. Може вече да иска да си го прави за тести. Изгониха ни обеда.